Не става така. Не става. Което не става, не става. А става ли да даваме тъпи отговори? Муш! 3. Фамилията на двама братя, прочути разказвачи на приказки. Ханс. Те братя Ханс са трима. Ханс, Кристиян и Андерсен. Фамилията на двама братя, прочути разказвачи на приказки. Ханс. Стян. Грим. Братя Грим. Точно така. Играем за европейска столица. Кой е верният отговор? Медояд. Моля? Медояд, каза момичето. Медояд. Как може да не познаете кое е... Бе, това е европейска столица, бе, хора! Гледайте, имате буквата М в началото. Имате буквата Д накрая и средата още една буква съм сложил моята. Чист медояд. Кой е верният отговор? Медояд. Не става.